Нанков, министър на науката и образованието, в навечерието на 24 май, гост на неделя 150. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Споделяте ли максимата, че доброто образование не само е най-добрата инвестиция в 21 век, но и в него се корени решението на почти всеки съвременен проблем? Напълно. Разбира се, тук въпросът е кое е добро образование. За мен е това, което ни учи да мислим, и второто е как да го постигнем. И тук вече стават много въпросите и отговорите. Изпращаме седмицата на матурите. За софийските абитуриенти това беше осложнено и от протести, транспортна стачка в София. За първи път тези матури се провеждат по новите правила, академик Денков. Вие навършвате в този момент и почти една година на поста министър на образованието, защото вземахте позицията и в двете служебни правителства. Можете ли да видите вече промяната в системата на образованието? Образованието е сравнително консервативна система, така че трябват около 2-3 години обикновено, за да се видят реални резултати, но затова е изключително важно промените да стартират максимално бързо, особено за важните неща. Това, което направихме през тази една година, са няколко неща, които смятам, че ще дадат отражение следващите 1-2 години и ние ще видим резултатите. Първото, разбира се, е прегледа на програмите и на учебното съдържание. Там вече имаме ясни заключения къде са най-големите проблеми и ще положим много усилия да ги променим, така че учениците и учители да имат по-комфортна среда, в която да учат. Второто е акцента върху извънкласните дейности, нещо, което е голям проблем в момента, националните програми. Третото, което променяме, е дискусията за продължителността на учебната година, тъй като също когато нашите деца учат по-малко, това е голям проблем. Разбира се, имаше и много кризи, с които да се справим, така че продължаваме в тази посока. Като стана дума за кризите, почти 2 години дистанционно обучение заради COVID-пандемията. Започнахте да анализирате как се отразило това върху качеството на образованието. Можем ли да споделим вече някакви изводи, които сте направили? Най-важното е, че се оказа изключително натоварващо за учениците, учителите, родителите. Затова и имаше много голямо усилие максимално присъствено да бъде обучението. Знаете, че през първия срок имаше известни неудачи с тестовете, но променихме организацията и втория срок всъщност премина много по-добре, отколкото предните 2 години. Първи до четвърти клас изобщо не спираха обучението. Седми и 12 клас, които имат изпити, бяха почти през цялото време. Другите също ученици бяха спирани само по общини. Всичко това дава положителен резултат. Аз очаквам това да се усети и на матурите. Но, както и миналата година установихме, тези деца, които са по-слабо мотивирани, след всяко затваряне на училището, част от тях не се връщаха обратно. Затова тук подходът беше след всяко затваряне екипите по механизма за обхват да обикалят веднага къщите, за да могат да върнат децата обратно. Този проблем основно за ромските деца ли е регистриран или има и други отпаднали от образователната система? Ако можем да го обобщим, по-скоро е за децата, които са в риск от бедност, които имат други проблеми, така че образованието се оказва не най-важният проблем за тях. Разбира се, голяма част от тях са локализирани около ромските общности, но не само. Най-големият проблем за учениците, според анкетата, която направихте в диапазона, струва ми се, 4-10 клас беше проведена анкетата, се оказа математиката. Категорично това е най-трудният предмет за учениците. Най-сложно им е да се справят с материала. Какви изводи направихте на базата на тази анкета, както за състоянието по отделните дисциплини, така и за промените, които трябва да бъдат направени, така че математиката да стане един по-симпатичен предмет на учениците?
Първо нека да кажа, че математиката в известен смисъл беше очаквана като проблем, но в хода на обсъжданията, в които анкетите, в които участваха над 5000 ученика, над 18 000 учители, така че имаме доста голяма представителна извадка, стана по-ясно къде са проблемите с математиката. Има определени класове, определени учебници, където това се подчертава особено, но се оказа, че има и други проблеми. Например, много тежък е прехода от обобщените предмети като човек и общество, човек и природа към разделените предмети, история, география, химия и физика, докато първите общите се приемат много по-добре от децата, даже един от тях, човек и природа, се оказва много интересен за тях. След разделянето изведнъж се оказва, че това са от най-проблемните предмети. Така че това е един от изводите, който не беше очевиден от начало. Също така много често се казва, че има смъкване на материала, както казват, от високите към ниските класове, че е много академичен стила. Всички тези проблеми в момента са много добре специфицирани по всеки предмет, във всеки учебен випуск. И от тук нататък въпросът е как да оправим програмите. И както са дефинирани проблемите, така трябва да търсим и решенията. Примерно в математиката част от материала като че ли може да бъде сменен съществено или даже премахнат, без от това да загубят учениците в края на тяхното обучение. Друга част от материала трябва да се премести в по-горни класове. Навсякъде в материалите по физика, математика, химия, биология трябва да се търсят по-прагматични обяснения с примери, с това, което децата могат да си представят. Абстрактното мислене трябва да се възпитава от тези предмети, но не чрез зазубрене на термини, а по-скоро чрез усвояване на концепции и представяне на тези концепции по начин, който е разбираем. С други думи, освен промяната в съдържанието, ние трябва да променим и много и начина, по който се представят тези материали. Напомняте ми, че след като проблемът е в разделянето на дисциплините от човек и общество и човек и природа вече на класическите география, биология, химия и физика, това съвпада и с един етап в средното училище, където изведнъж учебниците започват да се пишат от академични преподаватели и академичният език не може да бъде избегнат в учебниците за малките класове. Толкова ли е трудно на хора като вас, защото вие произхождате от университетските среди, да обясняват понякога дори по-детски научното съдържание? Този проблем съществува сякаш от десетилетия и всеки опит да се напише нов учебник отново опира до това, че децата просто не го разбират. Така е, и истината е, че е много трудно за човек, който не общува всеки ден с децата, който не говори с тях всеки ден, да свали високото академично знание, да го представи в разбираем вид. Затова променихме подхода. В момента цялата дейност по прегледа на програмите, след това по промяната на програмите, ще бъде водена от учители. Имаме екипи, които включват над 170 учителя. И те ще бъдат водещи в този процес. Академичните среди трябва да следят да не се каже нещо, което не е вярно. Трябва да следят има ли по-нови постижения, които задължително трябва да влезат в учебниците и програмите. Но действително работа на учителите е да оцелят кое как може да се каже за децата в съответната възраст. Това си е изкуство, това си е опит, който учителите имат, академичните преподаватели нямат. Може би наистина тогава трябва да се стимулират учителите да са ядрото на екипите, които пишат учебниците, след като те са най-близо възприятията на децата. Точно такава е идеята, затова и в електронния облак, който трябва да стартира през месец септември, с електронните ресурси, които ще представим безплатно на всички деца, сме направили модул, в който учителите ще могат да развиват техните електронни уроци и след един преглед от комисия, ако тези уроци покриват изискванията на програмата, това, което се очаква,
тези електронни материали, презентации или други форми и тестове, те ще бъдат достъпни на всички останали учители, ученици, родители в системата. Действително идеята е учителите да станат водещи. Сега, понеже децата на 21 век някак си изпревариха учителите на 21 век, ще дочакаме ли ревизия на учебното съдържание, така че да бъде адаптирана към потребностите на индивида през 21 век? Питам ви, защото покрай анкетата за това, кои предмети създават затруднения на учениците, имаше много дискусии в социалните мрежи с участието на много родители. Мнозина се питаха, ама защо са им дробите, ама тези проценти, толкова е сложно. И си спомних, че учебника в Австрия, например, по математика, точно в този сегмент за процентите, всъщност е една тренировка за това как да се изчисли човек какъв заем трябва да вземе от банката и може ли да го изплаща, ако процента на лихвата е такъв, на главницата инакъв, или пък лицето на различни геометрични фигури се изчислява не просто като квадрати, правоъгълници, ромбове и така нататък. Колко тухли са ми нужни, за да си построя къщата или да си покрия покрива с цигли. Изобщо едни такива умения, които в ежедневието са необходими. Има три аспекта, които са изключително важни при подготовката на новите програми. Първият е да се махне този свръхакадемичен стил и материалът да се поднася разбираемо и с много примери, като тези, които вие казвате. Не само за да бъде по-полезно, а за да бъде и по-разбираемо за децата, защо се учи едно или друго нещо. Второто е, че има нови теми, които се появяват през последните години и те не са добре застъпени в нашите програми. Да кажем, екологичната тема, гражданско възпитание, демократично възпитание. С други думи, ние ще направим преглед и в момента го правим какво трябва да включим още в учебниците, което не е заложено поради това, че на времето не е било толкова важно и актуално. Тук са, например, новите технологии, които също по някакъв начин разбираем за децата, трябва да бъде обяснен. И третата част е, че имаме много бърз напредък в методите, по които се преподава. Всеки, който е преподавал, знае, че съдържанието и методите вървят ръка за ръка. Те трябва заедно да бъдат обсъждани. И тук идва и мястото на електронния облак с тези електронни ресурси. За нас това е изключително важна стъпка към най-съвременните методи на преподаване, свързани с персонализираното обучение. Тоест, с помощта на изкуствения интелект, на компютъра, да може учителя да получи подкрепа, за да разбере за всяко дете къде той се чувства добре, къде има проблеми и оттам да може да насочи към всяко дете специфични усилия. Нещо, което в момента често учителя няма време, тъй като е много зает с други неща. Това са процеси, които ще отнемат години, но ние сега трябва да ги стартираме, за да може след 3-4 години да имаме най-съвременните форми заедно с съвременно съдържание на преподаване. Знам, че не е лесно взимането на решение и за промяна в продължителността на учебната година, но това е въпрос, който вие обещахте да разисквате както с професионалната общност, така и с политиците, но и с обществото. Следващата учебна година няма да се променя поне от гледна точка на началото. Казахте, че на 15 септември ще започне новата учебна година, но това може би ще е последния вариант, в който България ще се окаже с най-късата учебна година. Сигурно сте получили много писма от родители, които ви питат какво да правят с първокласниците или второкласниците, изобщо с малките ученици, които сега ще имат една 3-месечна и повече ваканция, в която родители, уви, не може да има отпуск, не могат и да се отглеждат сами вкъщи. Та, връщам ви към разговора за това колко дълга да бъде учебната година, защото това не е просто датиране, става дума и за по-спокойно преподаване, затвърждаване на материала, за едни ваканции в рамките на учебната година, които ще разтоварват децата. Да, ние направихме преглед на опита в другите държави и се видяха много ясно два факта. Първият е, че нашата учебна година е най-късата спрямо всички останали държави в Европейския съюз, включително и в съседните страни.
и разликата е значителна. С една четвърт, 25% по-малко от средната като задължителни часове, астрономически, за обучение на децата. Това естествено е проблем и означава, че заедно с промяната в учебните програми, всичко, което говорихме досега, ние трябва да намерим повече време, в което да дадем възможност на учителите да се упражняват с децата, да използват такива по-нетривиални методи за преподаване, които са много по-интересни. И затова поставих въпроса първо пред социалните партньори, след това и в медиите, че ние трябва да компенсираме по някакъв начин този проблем, защото то означава, че нашите деца учат месеци по-малко, отколкото техните връстници. Много трудно е да се навакса тази разлика и затова идеята е да се започне една седмица по-рано, дните от тази седмица, примерно на 7 септември, да се използват за един по-ритмичен цикъл учене-ваканция, примерно да има ноемврийска ваканция, както има в много от държавите, да е по-дълга междусрочната ваканция, както е нормално, за да могат да си починат децата и учителите. И освен това да има допълнително две седмици в края на първи до шести клас, които да бъдат използвани за затвърждаване на материала, за проектно обучение, за излизане сред природата, защото това е най-хубавия период, в който децата могат да видят какво са екологични проблеми, биологични проблеми и да бъде много по-приятно, като излезат навънка и видят един урок открит. Какво означава, че до 6-ти клас продължителността би била до коя дата? От 1-ви до 3-ти клас до 15 юни и от 4-ти до 6-ти да отида до 30 юни, както са по-големите ученици. Да, така не просто се съкращава ваканцията, а се дава възможност да не се забравя в наученото през дългите месеци на ваканцията. Един въпрос, който изпратиха наши слушатели. Много молби получих, понеже вие споменахте, че гражданското образование е нещо, което съвременността просто налага да бъде вкарано в учебните програми. Наистина, избиратели, които имат гражданско образование, получено в училището, правят един по-осъзнат избор, но Десен форум, така се нарича тази неправителствена организация, ви е написала писмо, сигурно ще го получите, ако вече не сте го получили, с едно предложение. В тези дни на улекотена учебна програма в края на учебната година, да намерите начина и формата да прожектирате на учениците филма, документалния филм «Второто освобождение». Това е един филм, който отваря архивите за истината, освободила ли ни е Съветската армия или сме били окупирана държава във времето от 44-та до 47-та година. Наистина много задълбочен разказ исторически, който видяхме излъчени по Българската национална телевизия. Смятат тези деятели, сред които много преподаватели, много политици, много активни граждани в Десен форум, че от 8 до 12 клас това ще даде още по-широка историческа бленда на децата между 8 и 12 клас. Бихте ли се ангажирали с една такава препоръка за гледане на филма? Това, с което се ангажирам, е да призова екипите, които ще работят по програмите по история, да се опитат да бъдат максимално обективни. Историята е наука. Разбира се, има много интерпретация в нея и когато има факти и където има факти, в този филм има такива, особенно, те да бъдат... Да, когато архивите са разсекретени, да, и тези факти излизат неочаквано. Те да бъдат включени в учебниците като такива, за да знаем каква е била истината по отношение на фактите и разбира се, интерпретации ще има различни, но ние трябва да стъпим на реалните факти. Добре, чухме, че се покачва с задна дата заплатата на училищните директори. Кажете ни за заплащането на учителския труд. Свикнахме да смятаме, че в средното образование е най-висок темпа на нарастване на доходите като част от реформата. Какви са средните нива сега и с новите антиинфлационни мерки? Предвижда ли се ново увеличение на заплатите в образованието?
По формулата, която е дефинирана за актуализиране заплатите на учителите, всъщност не става дума за най-бърз, става дума за поддържане на едно ниво, което е 125% от средната работна заплата. Тоест, ние ги държиме на по-високо ниво от средната. Нараства средната, нараства и на учителите. С бюджета, който приехме, тази актуализация настъпи на 1 април тази година. Така че с подготовката на следващия бюджет за следващата календарна година отново ще видим каква е средната заплата и ще бъде актуализирана заплатата на учителите. Това, което трябва да внимаваме при актуализацията, е да подготвим училищната мрежа за режийните разходи. Трябват много внимателни разчети за това какви са наличните средства в училищата. Аз твърдя, че повечето училища нямат проблем в момента с приетия нов бюджет. Но трябва внимателно да направим разчет какво ще им трябва през следващия зимен период, така че да бъдат подготвени за него, и това ще бъде основен приоритет при актуализацията. Казахте, че не виждате причини да се притесняват за делегираните си бюджети, но директорите в системата на образованието имаха опасения, че заради скока в енергийните цени, парното, водата, ще се наложи с по-голямата част от тези бюджети да покриват режийните разходи и да режат от всички останали дейности. Възможно ли да се стигне до подобен момент? Мисля, че беше малко преекспонирам проблема, в смисъл, че да, трябва да внимаваме, както казах, за следващата учебна година, но той изобщо не беше спешен. Той е свързан с това, че бюджета беше прият по-късно, както знаете, от 1 април не всички училища бяха получили средствата, които минават през общините, и също така част от средствата, които са по програми, примерно програма за работа с уязвими групи. Сигурен съм, че с получаването на всички средства по бюджета, работата на училищата е осигурена през летния период. Както казах, в зависимост от това какъв ще е плана за цените на тока, за цените на газа, какво ще се компенсира, ние трябва да направим разчета, така че за следващата учебна година училищата да нямат проблеми. И да се мисли междувременно за икономии, както всички мислим, впрочем, когато бюджета ни е ударен от такива високи нива на инфлация. Защо онези 20 милиона лева, академик Денков, които издействахте в бюджета за висшето образование, но ще бъдат раздавани по нови правила, така и не стигнаха до академичните преподаватели. Чухме едно опасение на Ива Митева от Има такъв народ, която даже изрази съжаление, че е дала гласа си. Тя каза, че така нарушавате академичната независимост и че не е нормално с правила, определени от Министерския съвет или с друг ведомствен акт, да се обвързват пари в академичната сфера. Тук са преплетени три различни въпроса и е добре да ги разделим ясно, след това ще обясним как са преплетени. Първи е очакването на преподавателите във висшите училища да се увеличат заплатите им. Нека да подчертая, че всъщност бюджета за висше образование беше увеличен с 57 милиона лева вече. Ако се добавят и тези 20 милиона лева, това означава повишение до сега с около 10%, с тези допълнителни средства над 12-13%. Така че висшето образование получи увеличение на бюджета, което е съществено при тази среда. Втория проблем е, че има нужда от реформи, свързани с атестирането и акредитирането във висшето образование, и за мен е важно и тези реформи да се случат. А третия проблем е, че първите два бяха преплетени по един доста неудачен начин в прочутия вече параграф 17 на закона на бюджета, и всъщност коментара на госпожа Митева е именно по юридическата форма, с която бяха формулирани тези 20 милиона лева. Аз всъщност съм съгласен с нея. Действително, промени от този тип трябва да се правят в закона за висше образование, и това ще бъде и моето предложение. Тези 20 милиона лева трябва да стигнат при преподавателите, реформите трябва да се случат и промените трябва да бъдат в закон за висше образование.
Споменахте реформите. Как върви дискусията и академичната, пък и обществената по предложението ви да бъдат укрупнени висшите училища? Ако съдим по последния опит за избор на председател на съвета на ректорите, когато професор Анастас Герджиков получи 24 гласа за, но и 24 против, можем ли да съдим, че има някакво равенство между привърженици и противници на тази идея? Дискусията на това заседание на съвета на ректорите е била повече около атестацията и акредитацията. Там има, разбира се, притеснения в част от висшите училища, но е важно да се каже, че при тези гласувания имаме един глас за едно висше училище и всъщност тежестта на някои висши училища, които имат по 300, 500, 700 студента, е равна на други, които имат по 15-20 хиляди студенти. Аз не съм бил на това гласуване, то е тайно освен това, така че ние не знаем кой как е гласувал, но е факт, че има опасения в академичната общност как ще се реализират промените. Затова за мен е важно да използвам този период, в който върви дискусията, да се срещам повече с колегите и да обяснявам достатъчно ясно защо всъщност те се правят, какъв ще е резултата от тези 3-4 основни промени, които се предлагат. Една от тях е обединението, другата е за тестирането, третата е за минималните изисквания. Така че да се спечелят повече привърженици. Аз не очаквам консенсус, защото това са реформи, които са така сериозни, но действително очаквам да получа подкрепа от повечето висши училища. Няма причина да не е така. За подкрепата не знам, но почти не остава съмнение, че всяко колебание бива атакувано. Преди дни бяхте атакуван в социалните мрежи, че налагате с решение на Министерския съвет вход в юридическите факултети с оценките от матурите, което се тълкува като снижаване на качеството на летвата за прием. Последваха обяснения, че всъщност това е и желанието на самите висши училища. Но защо трябваше Министерския съвет да го регулира нормативно? Първо да обърна внимание, че правото е регулирана професия, както са медицинските професии. Там водещи по отношение на това как се обучават студентите, как се приемат кандидат-студентите, водещи са ресорните министерства. В конкретния случай предложенията са на юридическите факултети на висшите училища. Министерството на правосъдието ги подкрепя и при това положение нашето министерство трябва да се съгласи. Ние не можем да казваме... Формално. Нашето участие е напълно формално в това отношение, тъй като минава през наредби, за които ние сме съвносители с Министерството на правосъдието. Министерството на правосъдието на базата на тези дискусии беше казало нещо друго, пак щяхме да се съгласим, защото няма как в регулираните професии ние да не се съобразим с мнението на водещото министерство. Добре, политическия ажиотаж изглежда. Се търсеше в споровете около това решение. Да попитам за средствата, европейските по плана за възстановяване и устойчивост, защото част от тази реформа във висшето образование е връзката с науката, с производствената сфера, така че усилията да бъдат обединени. Вероятно на територията на висшите училища този център, който беше открит още в деня на връчването на одобрения ни план за възстановяване и устойчивост, сякаш е най-точният пример за това каква е посоката на развитие. Действително, през последните години с програмата за наука и образование, също с доста вече развити национални научни програми, имаме съществена промяна. Всички обективни показатели показват, че България почва да провежда повече научни изследвания, в смисъл научната колегия, да публикува повече резултати, които са видими в света, но процесът е сравнително бавен.
И също така много по-трудно става този преход от научни знания към приложение на тези научни знания. Една от причините е, че ние доста средства вложихме в изграждане на материалната база. В момента в научните институти, във висшите училища има много добри лаборатории, но недостатъчно отделихме внимание на привличането на млади учени, развитието на водещите научни групи. Така че настоящия етап, следващия етап, това, което е планирано и започваме да реализираме, е много повече насочено към хората, към тези, които трябва да правят истинските научни изследвания. Това е заложено и в плана за възстановяване и устойчивост, и в новата програма за наука, която в момента се обсъжда с Европейската комисия. Това, което е важно да се каже, че ние напредваме, но другите държави също напредват и напредват доста по-бързо, защото някои от реформите те ги направиха преди 10, преди 15 години. Така че моето очакване е с тези промени, които сега предлагаме, които се надявам да реализираме през тази година, още повече да ускорим процеса и да почнем да наваксваме, защото за сега все още не сме в тая фаза. Като казахте да направим тази година определени крачки, това означава, че не се каните да ходите на предсрочни избори. Тук вече политическите въпроси задавам, защото не сте само член на правителството, но и на ръководството на водещата партия в управляващата коалиция Продължаваме промяната. Какви са отношенията в коалицията? Ще сложите ли край на тези скандали, които съпътстват вътрешно коалиционни всички важни решения и допълнително работят за бързия темп за намаляване на доверието в кабинета? Аз бих сложил два акцента тук. Първият е, че, както виждате, Продължаваме промяната, непрекъснато се опитва да спои коалицията около важните проблеми, така че да могат да се вземат решения, важни решения и да продължи работата по въпросите, които вълнуват хората. Така че втори акцент е именно този. Ако ние успеем да се фокусираме около тези проблеми, да казваме решения без да се забавяме, както се случва понякога, то тогава коалицията може да продължи достатъчно дълго. Аз съм дълбоко убеден, че външните опити за разклащане на правителството, които са очевадни според мен, няма да успеят, ако всички партии в коалицията осъзнаят своята отговорност в това отношение, фокусират се върху основните проблеми, а това са доходи, енергийни цени, развитие на важните социални системи, като здравеопазване, образование. Ако ние се фокусираме върху това, няма кой да свали правителството. Казахте, че са видими външните опити за разклащане на правителството. Има ли план за свалянето на правителството? Защото в конкретната седмица това не е случайно съвпадение на транспортната блокада на София с деня на матурите. Вашия нечут апел да се промени, ако не деня, то поне часа на протестните действия, за да не се поставя под съмнение матурата по български език и литература, не бяха чути нито от общинското ръководство, нито от протестните организатори. Аз по-скоро бих казал, че апела да се съобразят с началния час беше чут. Аз действително говорих и с ръководителите на протестите, и с кмета на София, и от всички тях имаше разбиране. Само от градски транспорт имаше едни такива, как да кажа, напрягащи изказвания, но в края на краищата всички деца бяха на време в училище, така че аз искам всъщност да благодаря на тези, които се съобразиха поне с това искане. От друга страна имаше очевидно координация в тези искания, но както сами видяхте, когато започна диалога, протеста някак си загуби енергия. Аз се надявам този диалог да продължи. Не просто за да няма протести, а за да търсим най-добрите възможни решения. Мога да кажа, че в моята сфера действително след така първите 1-2 по-трудни месеца с социалните партньори имаме много добър диалог. Понякога излизат, казват нещо, с което не съм съгласен, но когато почнем да обсъждаме истинските проблеми, търсим и истинските решения, предполагам, че ако така се действа навсякъде, ще можем да продължим напред.
Ако мога да се пошегувам, перифразирайки думи от вчерашно партийно мероприятие на ГЕРБ, на което говори лидера им Бойко Борисов, бостана на образованието не е тотално обран за онези, които искат да управляват сферата. Да попитам и нещо, което подсказват наши слушатели, пишейки в страницата ни в Фейсбук. Как българското образование прие децата на украинските бежанци? Потърсиха ли българското училище, колко от тях, и натоварва ли с допълнителен разход тази непредвидена дейност? Последната информация, която имаме, е, че малко над 1300 деца, т.е. родителите им са подали заявка да бъдат включени в българското училище. От тях малко над 523 мисля, че бяха са включени вече в образователната система. За останалите проблема, както знаем, е свързан с вакцинационния цикъл. Имат различни ваксини и оттам, за да могат да влезат заедно с българските деца, трябва да бъдат допълнително вакцинирани. Това, което е важно да се знае, че Украинското министерство на образованието създаде една всеобхватна система, чрез която онлайн учат всички украински деца, независимо от това в коя държава са. Ние подпомагаме този процес, даваме им възможност да се включат. Известно количество и устройства са им предоставени временно, за да могат да участват. Доколкото знам, те ще получат документ за завършена година от Украинското министерство. Така че няма огромен наплив в момента да влязат тези деца в нашето училище. Ако войната продължи твърде дълго. Да, но ако продължи войната за следващата учебна година, ние сме готови, както вече обявихме, без особен проблем бихме могли да поемем всички деца по отношение на училищната мрежа. Вече по отношение на детските градини, както знаете, е малко по-особено, защото има региони, в които няма и за българските деца. Така че там през лятото ще работим да се създадат кооперативи. В смисъл, в момента работим да може през лятото да се създадат тези родителски кооперативи и за украинските, и за българските деца, за да може максимално бързо родителите да бъдат освободени и да почнат да работят. Аз ви благодаря за участието. Сигурна съм, че има още много въпроси, които не успяхме да зададем, но с вас винаги си казваме, че ще се срещаме периодично, за да сме полезни на българските ученици, учители и на техните родители. Празникът е за тях, 24 май. Какво пожелание, как искате да се обърнете към тях, господин министър? Действително, това е изключителен празник за всички хора на духовността, на културата, изкуството, науката, образованието. Така че трябва да обичаме и да тачим този празник. На първо място искам да им пожелая да са здрави. Да са здрави, да се чувстват уважени и оценени, защото обществото си дава сметка колко е важно това, въпреки че не винаги е видимо. В моите разговори с толкова много хора, всички казват, най-важното е образованието, най-важното е културата, духовността на българина, науката, така че нека да се чувстват оценени, уважени и с достойнство да продължим заедно нататък. Покойният Радой Ралин казваше, че културата и образованието са петата власт в държавата. Дано доживеем онзи момент, в който видим пророчеството в неговите думи. Аз ви благодаря, желая успех, здраве, издръжливост и стъпки напред по пътя на реформите, за да видим и ние промените в българското образование. Академик Николай Денков, министър на образованието и науката, специален гост на Неделя 150. Мрежата на Viva.com е